Образувано е досъдебно производство за снощния инцидент в Бургас, при който участници в митинг на ВМРО нападнаха пастори от сектата на свидетели на Йехова в молитвения дом в комплекс Славейков. В момента продължават следствените действия, съобщиха от полицията в Бургас. Днес пред дома на йеховистите е извършен оглед, направени са снимки, взети са биологични следи и веществени доказателства. Разпитани са свидетели на инцидента, като към момента се изяснява самоличността на нападателите с цел търсене на наказателна отговорност. Установяват се организаторите на събирането, спрямо които ще бъдат предприети административни мерки. От МВР уточниха още, че митингът не е заявен пред община Бургас, каквито са изискванията на закона за събранията, митингите и манифестациите. Инцидентът стана снощи около 19 часа, когато участници в митинга започнаха да хвърлят камъни и бомбички и избиха с ритници вратата на молитвения дом. При боя пострадаха 5 души, които са откарани в Центъра за спешна медицинска помощ. 4 от тях са с повърхностни наранявания в областта на главата, а 5 е с счупен нос. При пристигане на полицейските екипи нападателите от първата група са се разпръснали. Във второ районно управление са отведени около 10 участници за разпит, след което са освободени. Пострадалите пастори от сектата свидетели на Йехова днес упорито отказваха да се срещнат с медиите. От ВМРО Бургас категорично отрекаха в боя да са участвали техни членове. Към митинга се били присъединили и фенове на футболните клубове в Бургас, както и потърпевши от дейността на сектата. Господин Драклиев, как се обяснявате с нощните ексцесии? Защо се стигна до тях? Обяснявам се ги с това, че държавата не се на място и че са оставени такива опасни секти като свидетели на Йехова да развиват спокойно своята дейност. С това, че хората са афектирани от разпространението на целия град на тези техни брошури, в които призовават бургазли заедно с свидетели на Йехова да честват смъртта на Христос с нощи. И с това, че може би сред хората, които така агресивно подходиха към сектантите, имало и близки на различни пострадали от сектата хора. Това се го обяснявам. А вие познавате ли всъщност хората, които извършиха посегателствата? Не, имаше доста хора. Не бяха само от ВМРО. От ВМРО бяхме с знамена с цветя, които бяхме донесли да положим за загиналите жертви на сектите, с свещи, които искаме да запалим памет на загубените души. Но както се случи, митинга свърши преди да е започнал. Част от присъстващи доста афектирано влязаха в схватка, която завърши с пострадали, доколкото знам от йеховиците. Не са ваши членове, така ли? Със сигурност. Да. Със сигурност няма наши членове, нито задържани, както се тиражира, нито участвали в схватката. Все пак вие сте бил на разпит с нощи в полицията? Ами не, бяха поканили нашия координатор, за да каже какво се е случило и аз стоя да му правя компания. И поиска от мен допълнително да им каже какво съм видял. ВМРО по никакъв начин не е търсило умишлено да се предизвика такава агресия, да са канени фенове на футболни клубове? Феновете на футболните клубове се вика като участници в този митинг. Никой от тях не е заявял предварително някаква агресивна нагласа, но аз мисля, че ние не можем да отричаме това, че цялата тази случка е породена от други причини. Няма да е лошо и дори ще е много хубаво, ако компетентните органи започнат да разследват как се финансират тези секти, откъде да техните източници на средства, дали са само от приписани наследства на техни членове или по други пътища, и да се позаинтересуват за това какви хора са пострадали от дейността на сектите. Защото всичко това е една ответна реакция. ВМРО никога не е протестирало против методисти, адвентисти или някакви други християнски формирования в България. ВМРО протестира против секти, особено срещу свидетели на Йехова, които са една икономическа пирамида и изобщо нямат нищо общо с религията. И те просто се изхранват с това, че държат в заблуда своите миряни чрез някакво религиозно заблуждение от средствата, които по различни пътища постъпват при тях. Все пак оправдавате ли една такава агресия? Стигна се до кръв? Живеем в такова време, че има наистина 100% ще има хора, които няма да одобрят това нещо. Както и аз никога не съм в моята дейност извършвал подобни неща. Но разбирам агресията на младежите, разбирам това, което те направиха. И мисля, че когато свидетели на Йехова протестират
те трябва да замислят дали те не са го предизвикали, защото това обикаляне по апартаменти, това връчване на брошури на религиозни списания на непълнолетни хора неминуемо ще предизвика ответна реакция.